Здравейте! Днес ще си поговорим за това дали двете най-големи епидемии на съвременното човечество, епидемията от наднормено тегло и тази от алергични заболявания, са свързани по някакъв начин помежду си, каква е тази връзка. Какъв е диетичният режим на децата с тежко протичаща астма и той влияе ли върху заболяването? Какво трябва да бъде правилното рационално хранене при децата с астма и можем ли да разчитаме ние на хранителният режим като на допълнително средство за лечение на това сериозно хронично заболяване? Диетата на съвременното човечество е ориентирана към полуфабрикати, към много по-малък нисък прием на храни с фибри. За сметка на това пък се консумират храни с много повече съдържание на мазнини, съответно с много повече съдържание на сол и захар и много повече химически добавки, като консерванти, оцветители, ароматизатори, което има за последица увеличаване доста на калоричната плътност на тази храна и съответно това води до наднормено тегло. И това е проблем, който взима епидемични размери. Дали проблема е само в промененият начин на хранене и в консумацията на нездравословни храни, или има и друго обяснение, не обект на тази дискусия. Обект е дали всъщност има връзка между двете епидемии и как можем да намалим влиянието на едната или другата. Всъщност, отдавна се коментира въпросът дали алергиите имат връзка с и водят по някакъв начин до наднормено тегло и обратното. Дали наднорменото тегло пък води до увеличен риск от алергични заболявания. Правени са много проучвания по въпроса и се установяват следните факти. Наднорменото тегло всъщност не е само натрупана излишна мастна тъкан, която тежи. Това не е един баланс между прием и разход на енергия. Отдавна вече не се гледа така опростено на затластяването. Всъщност, мастната тъкан е един хормоноактивен орган. Той отделя много медиатори, много химически вещества, които, за съжаление, поддържат едно нискостепенно, но за сметка на това пък хронично възпаление в целият организъм. И правят всички хронични заболявания, които има един човек, да протичат по-тежко. Установено е също така, че мастната тъкан и хората с наднормено тегло, при тях се стимулира повече патологичният, сбърканият имунен отговор, който ние наричаме TH2. За пояснение, първият тип имунен отговор е този, който се бори с инфекциите. Т.е. първият отговор е отговорен за това ние да се справим с бактериите, с вирусите, с всички тези инфекции, които не сполетяват, особено през есенно-зимният сезон. Докато вторият тип, това е вече патологичният отговор, при който организмът образува антитела към нормално съществуващи в околната среда фактори, като алергени, като домашни любимци, домашен прах и така нататък. И който всъщност патологичен имунен отговор е установено, че работи на по-високо ниво и е засилен при хора, които имат наднормено тегло. Медиаторите или тези провъзпалителни фактори, които се отделят от мастната тъкан, са много и най-разнообразни. Напоследък все повече се говори за веществото лептин. Всъщност лептинът е главният хормон, който се отделя от мастната тъкан. Той е хормон, който по принцип има за цел да регулира апетита. Т.е. хора, които имат наднормено тегло, чрез лептина и чрез обратна връзка да се потисне този апетит. Но се установи също така, че лептинът се свързва с рецептори, които се намират и в белодробната тъкан. Т.е. белия дроб има такива рецептори и когато той се свържи с съответните рецептори, той предизвиква едно възпаление в самата белодробна тъкан. Така че медиаторите, отделени от този хормоноактивен орган, бил го нарекла мастната тъкан, особено бялата мастна тъкан, поддържа тежестта на астмата и поддържа едно хронично възпаление в целият ни организъм. Има и, разбира се, чисто механичен фактор, но той е твърде опростен, за да разчитаме единствено и само на него. Така или иначе, една натрупана мастна тъкан в коремната област, както и вътре в гръдния кош,
тя води до повдигане на белия дроб, до неговото притискане, намалява общите обеми на белия дроб, неговата вместимост. Това води до намаляване всъщност и диаметъра на малките дихателни пътища и въобще на дихателните пътища в белия дроб. Те са по-свити. Когато тази пък променена позиция на самият бял дроб и на неговите дихателни пътища води до промяна в самата мускулатура на дихателните пътища и съответно те много по-лесно се свиват и много по-лесно се стига до бронхиална астма. Дори е описан такъв тип бронхиална астма, която се среща единствено и само при хора с наднормено тегло. Когато, разбира се, астмата е тежка, когато е протичала години наред, когато се е налагало използването години наред на големи дози инхалаторни кортикостероиди, добавили са се и курсове с кратки курсове с кортикостероиди, взимане през устата, когато е имало пристъпи и при физическо усилие, всичко това води, разбира се, до повишаване на теглото, но това е вторично. Тоест, ако едно дете, което има астма, не спортува, поради страх от това, че ще направи пристъпи по време на физическо усилие, което говори всъщност, че астмата му не е достатъчно добре лекувана, при едно добро и адекватно лечение, едно дете с астма не би трябвало да прави пристъпи при физическо усилие и то трябва да спортува, особено в тази възраст, когато белия дроб расте. Така че следствието от самото лечение като наднормено тегло го има, то е факт, но то може да бъде предотвратено при адекватно, при правилно лечение и, разбира се, не при обездвижване на детето. Детето трябва да бъде така лекувано, че да има възможност и да тренира. Така че връзката всъщност между наднорменото тегло и атопичните заболявания е това хронично възпаление, ниско степено хронично възпаление, което се поддържа от медиаторите от мастната тъкан. И склонността въобще към алергични заболявания, не само към астма, тя пък се обославя от това, че хората с наднормено тегло имат повишен, патологичен втори тип имунен отговор с образуване на антитела към нормално съществуващи в околната среда фактори. Какъв е хранителният режим на хората и особено на децата с по-тежко протичаща астма? Има ли нещо различно? Консумират ли те по-различна храна? Може ли тази храна да обвиним за тежестта на астмата и съответно ако коригираме храненето, ще намалим ли тежестта на астмата, ще намалим ли броя на пристъпите и екзацербациите, т.е. обостренията на астмата, ще намалим ли нуждата от основно лечение, т.е. от помпичките? Много проучвания са правени в тази насока, които доказват непосредствена ясна връзка между типа хранене и тежестта на бронхиалната астма. Сигурно няма да ви очудят факти, че деца, които са консумирали повече хамбургери, има и проучване правено с една от любимите детски храни Макдоналдс, всъщност имат много по-тежко протичаща бронхиална астма, имат много по-лоша белодробна функция, много по-често правят пристъпи и ако се коригира храненето към по-здравословно, тази тежест на астмата автоматично намалява. Установено е също така, че храненето тип фастфуд, това, което приготвено някъде и ние взимаме по трасете и го консумираме вкъщи, също не е от най-здравословното. Затова, защото в тези храни също имам доста съдържание на сол, доста съдържание на мазнина, която ние не избираме. Понякога използването и на не много здравословни храни, каквито са маргарините с така наречените много вредни мазнини, също увеличава риска от това астмата да протича много по-тежко. И в тази връзка, докато към лекарствата има един наистина неистов страх да не би страничните ефекти, всъщност много от родителите с лекота дават на децата си храна, която не си дават сметка, че всъщност би могла да влуши тежестта на протичането на астмата или пък, ако не влуши тежестта,
то ще доведе до наднормено тегло, а това наднормено тегло вече само по себе си също би влошило тежестта на протичането на астмата. Така че нека ограничим хамбургерите, нека ограничим храните тип Макдоналдс, нека ограничим всички тези лакомства, които децата толкова много обичат, а които са пълни с изключително много химия, с осветители, с консерванти, с ненужни калории, които така или иначе се превръщат в масна тъкан. Какво трябва да бъде храненето при деца с астма? Има ли някои хранителни съставки, които ние задължително трябва да включим в менюто на нашето дете и на които разчитаме, че те биха помогнали астмата да протича по-леко? Интересът към омега-3 киселините напоследък е много голям. Те са открити в началото на миналият век и се оказва, че те са едни наистина есенциални, т.е. незаменими мастни киселини, които имат отношение към изграждането на клетъчните мембрани, имат отношение към мозъчната ни дейност, към поддържането на холестерола, към на редуцирането на теглото. Дори за тях се говори като за храни, които могат да потиснат определени гени. Така наречената нутригеномика, за която се знае, че определен тип хранене, определен тип храни, потискат определени гени, които водят до затлъстяване. Така че едно от тези храни, на които се отдава такава роля, са омега-3 мастните киселини. Каква е ролята им пък в бронхиалната астма? Тя се коментира във връзка с това, че омега-3 мастните киселини всъщност имат роля за синтеза на едни вещества, наречени левкотриени, които водят до свиване на бронхите, на дихателните пътища и които участват в астматичният пристъп. Така че всъщност омега-3 мастните киселини, конкурирайки се с един ензим, водят до намаляване на синтеза на тези вредни, неприятни лепкотриени, които свиват нашите дихателни пътища и по този начин те индиректно всъщност водят до по-леки, по-малки, по-редки пристъпи, в крайна сметка до едно по-леко протичане на астмата. Как децата ни да получат тези омега-3 мастни киселини? Вече е известно, много се говори за тях, че източник, основният източник на омега-3 мастните киселини, това са всъщност по-тлъстите риби, като сьомга, като скумрия, също ядките, особено орехите, бадемите, са изключително богати на омега-3 киселини. Ако детето ни не обича риба, няма как да го накараме. Алергията към риба не е чак толкова рядка. Оказва се обаче, че хранителната алергия, която може да се изрази чрез задух, свиране, т.е. чрез пристъп на бронхиална астма, се среща в много-много нисък процент. Т.е. хранителната алергия по-често се проявява с обриви, с отоци, с оплаквания от страна на стомашно-чревния тракт. Разбира се, в рядък процент от случаите тя може да се изяви и с прояви от страна на носа, като запушен нос, кихане, сърбеж, така и с прояви от страна на белия дроб с типични астматични пристъпи. Така че омега-3 киселините трябва да присъстват в диетичният режим на децата с бронхиална астма и за щастие на пазара има хранителни добавки, които съдържат омега-3 мастни киселини. Така че ако детето не обича риба и морски продукти, ако не обича ядки или се страхувате да му ги дадете, то спокойно могат да бъдат закупени хранителни добавки, които съдържат омега-3 мастните киселини. Едно проучване при 60 деца, които са били на възраст между 7 и 10 години, показва, че когато към храната се добави омега-3, витамин С и цинк, в продължение на 6 седмици, резултатът е много добър. Те намаляват всъщност
тази група, която получава хранителните добавки, разбира се, сравнена с друга група, съответно не получаваща хранителните добавки, и се вижда, че децата, хранени с омега-3, са значително намалели показателите им за възпаление, които могат да бъдат измерени в храчката при бронхиална астма, и че тежестта на астмата значително се подобрява. Така че омега-3 масните киселини трябва да бъдат включени в диетата. Също друго проучване при деца, които са били с доказана чрез тестуване алергия към акарите в домашният прах, след като 3 седмици към диетата им са били добавени омега-3 киселини, те са били провокирани с алергена и е видяно, че всъщност тези, които са получавали добавката в сравнение с контролната група, са реагирали много по-ниско, на много по-ниско ниво. Така че има проучване, има доказателства, че омега-3 киселините работят при деца с астма, особено с тежко протичаща астма. Интересът към соевите изофлавони, това са едни вещества, които се съдържат в соята, тръгва от там, че астмата е много по-честа в бялата раса, докато в Азия, където консумацията на соя е много по-големи количества и тя е, там се консумира и в по-особена форма. Консумира се под формата на ферментирала соя. Дава така един нов поглед върху това дали соевите изофлавони, включени в диетичният режим на деца с тежко протичаща астма, могат да облегчат протичането на астмата. Тази хранителната добавка е била добавена към диетичният режим и е установено, че значително намалява издишаният във въздуха азотен окис, който е един от показателите за това, че в белият недрог има възпаление при децата, които са получавали тази хранителна добавка. Разбира се, тук има много за и против. Допълнителни проучвания трябва да бъдат направени за това, защото, знаете, много голям процент от соята е генно модифицирана. Освен това, пък самата алергия като хранителна алергия към соя също е много честа. Тук говорим пак за чистите астми, при които няма хранителна алергия, няма други алергични проблеми. И така или иначе има такова проучване, но не достатъчно натрупани данни, за да бъдем категорични, че трябва да се включи и соевите продукти в диетата на децата с астма. Как стои въпросът с витамин D? Напоследък се установи, че дефицитът на витамин D е изключително много разпространен. Независимо, че слънчевите лъчи, че дългото лято, особено през последната година, спомагат за образуването на витамин D2 в кожата ни, масов е неговия дефицит. Какво отношение има витамин D към астмата? Първо, той има отношение към най-общо към стимулиране на вродения имунитет и оттам, стимулирайки вродения имунитет, всъщност той ни защитава повече от инфекции и това се осъществява чрез синтезата на един протеин. Знаем, че особено в детската възраст, най-честата причина за влошаване на астмата са всъщност вирусните инфекции през есенно-зимния сезон. Така че всъщност добавянето на витамин D към храната през този сезон на есенно-зимния, когато са честите инфекции на дихателната система, честите хреми, които всъщност са най-така обвиняваният причинител за влошаване на астмата, индиректно повлиява тежестта на астмата, борейки се срещу инфекциите. Тежки форми на рахит вече почти не се срещат, но проучванията от 80-те години между завръзката между рахита и честите инфекции и оттам по-честите астми е установена и абсолютно доказана. Така че през есенно-зимният сезон добре е нашите деца да получават и витамин D2 като една изключително важна хранителна добавка за намаляване на
инфекциите и оттам и екзацербациите, т.е. влошаванията на бронхиалната астма. Разбира се, има много готови форми на пазара. Ако все пак държите да бъде получаван в натурален, естествен вид чрез храната, добре е да бъдат включвани повече яйца. Има го в жълтъка, има го в олиото от треска, което може да бъде използвано в, по един или друг начин. Също го има и в обогатените млека, в които всички съвременни фирми, производителки на адаптирани млека, добавят и витамин D2. Как стои въпросът с антиоксидантите? Антиоксидантите, всъщност, това са група витамини, които най-мощният от тях е витамин С, витамин А, витамин Е, също бета-каротина, селена. И всичките тези антиоксиданти имат своето място в диетичният режим на децата с бронхиална астма. Защо? Защото астмата, всъщност, като едно хронично възпалително заболяване, в нейното протичане се стига до един оксидативен стрес и до натрупване на продуктите на този оксидативен стрес, които не са много полезни за нашия организъм. Още повече е установено, че при децата с бронхиална астма този капацитет за справяне с продуктите на оксидативния стрес е намален. Така че ние трябва допълнително да подаваме източници на антиоксиданти. Идеален източник, особено на нашата географска ширина, при това изобилие от местно произведени плодове и зеленчуци, няма по-добър такъв. Тоест, в хранителният режим на децата с бронхиална астма трябва непрекъснато да бъдат включвани в огромни количества плодове и зеленчуци, заради богатството им на антиоксиданти, заради богатството им и на фибри. А фибрите, от своя страна, също намаляват тежестта на бронхиалната астма. И както започнах в началото, това е един от проблемите на съвременният начин на хранене. Ниското количество на фибри. Той има много неприятни последици за организма в много аспекти, влияе върху много органи и системи, но връзката му с бронхиалната астма се дължи на това, че фибрите, преминавайки през червата ни, образуват един пептид, който има всъщност противовъзпалителен ефект. Т.е. те също намаляват системното възпаление и оттам водят до намаляване на тежестта на бронхиалната астма. Магнезия – една също много важна добавка към храната ни. Богати на магнезия са отново ядките, зърнените храни, семената и, забележете, кафявият ориз, също морските дарове и някои зеленчуци. Магнезият всъщност е един ион, който има отношение към свиването на гладката мускулатура в белия дроб. А всъщност знаем, че основният проблем при астмата, това е обратимото свиване, запушване на бронхите от свиване на гладката мускулатура. Има едно проучване, което обхваща деца на възраст между 1 и 19 години, при което е добавен към диетичният режим 300 мг магнезий дневно. И е установено, че тези деца, които са получавали магнезии, са имали значително по-добър контрол, по-леко протичане на бронхиалната астма и при тях дори е правен един тест за доказване на това дали лигавицата, бронхиалната лигавица намалява своята чувствителност по време на лечение и след лечението с магнезии. Това се прави на специален апарат, инхалира се нещо в белия дроб, т.е. задишва се, след което се измерва дишането на определен апарат и се вижда, че тези деца, които са получавали магнези, всъщност тяхната бронхиална хиперреактивност е много по-ниска. Имат много по-малка нужда всъщност от употреба на спасяващите, спешните медикаменти, които са вентолина и салбутамол, защото имат много по-малко по-редки пристъпи, по-редки екзацербации. Много други храни се коментират, селена се коментира, за него няма още натрупани данни, но така или иначе, ако трябва да обобща,
нещата, които със сигурност е доказано, че работят, намаляват тежестта на бронхиалната астма, намаляват оттам и нуждата от контролиращо лечение, нуждата от помпички и други медикаменти, които използваме за лечение на астмата, са храните, които са богати на антиоксиданти, т.е. това са в огромни количества плодове и зеленчуци, които трябва да заместят, всъщност плодовете трябва да заместят преработените захари и всякакви други сладкиши, десерти, бомбони, торти, пълни с осветители, консерванти и с вредната захар. Трябва да консумират също в голямо количество подходящи за тях протеини, особено протеини от рибен произход, защото пък рибата, казахме, е изключително богата на омега-3 мастни киселини. Трябва да получават през есенно-зимният сезон към хранителният си режим добавка на витамин D2, за да могат да стимулират имунната си система и оттам по-малко екзацербации да се наблюдават, които са пуснати от вирусни инфекции. Всякакви микро и макро елементи, за които има достатъчно натрупани обективни данни, че те помагат, като магнезия, като селена, трябва също да бъдат добавени към храната. Много се говори и за така наречената бяла отрова в нашия хранителен режим, като тя се идентифицира с солта и с захарта. Захарта ясно защо, защото тя така или иначе води до наднормено тегло и оттам до поддържането на това хронично, нискостепенно възпаление в нашия организъм. Какво обаче прави солта и каква е връзката на прекалената консумация на сол с тежестта на бронхиалната астма? По принцип, знаем, че в полуфабрикатите и в готовите храни концентрацията на сол е много по-висока, особено на нашия пазар, храните са изключително солени. По-високият прием на сол води до една повишена чувствителност на лигавицата на нашата дихателна система и оттам тези хора с по-висока консумация на сол много по-лесно се стига до свиване на бронхите. Т.е. солта, повишената и консумация с храната води до по-тежки, по-чести и по-лесно случващи се свивания, пристъпи на дихателните пътища. Така че нека ограничиме и готовите храни, особено преработените колбаси. Как стои въпросът с осветителите, с консервантите? Има въпрос от Ралица, която задава, която пита дали детето, което е с тежко протичаща бронхиална астма, би могло спокойно да консумира подправки. Всичките тези добавки към храната, каквито са осветителите, консервантите, стабилизаторите, подправките, разбира се, могат да отключат така наречените псевдоалергични реакции, които са неразличими от алергичните. Най-често те се изразяват, пак казвам, с различни оплаквания от страна на нашата система, с болки в стомаха, с обриви, с кашлица. Могат, разбира се, да предизвикат и астматичен пристъп от деца, които имат пристъпи. Повечето подправки все пак се получават от цвета, от корена, от стеблото, от семената на различни растения. Така че ако детето има астма, която се пуска от полени, т.е. то е алергично към полените в околната среда, някои от подправките биха могли да предизвикат също астматичен пристъп. Моят съвет е да бъдат избягвани. Но ако детето няма поленова алергия, няма хранителна алергия, до момента спокойно е консумирало любимите си подправки, няма проблем и не е задължително те да бъдат ограничавани. Иван задава въпроса. Изключително много обичам фъстъци, не съм алергичен към тях, но имам астма, мога ли да ги консумирам? Въпросът с хранителната алергия, казах, че всъщност много рядко хранителната алергия може да има израз и астматичен пристъп. Това, че Иван не е алергичен към фъстъци, е чудесно,
защото всъщност пъстъците са на втора позиция по честота, втора-трета позиция по честота за предизвикване на хранителна алергия след млякото и след яйченият белтък. Те са разпространени, тази хранителна алергия, разбира се, е разпространена в другият континент, в Северна Америка, заради това, че там пъстъчното масло е много-много разпространено. Проблема е, че алергията към пъстъци е една пък от първите причини за тежко настъпващи, тежко протичащи алергични реакции по типа на шок. И те се отключват от едни минимални количества пъстък, който може да доведе до един алергичен шок. Моят съвет е, пъстъците не са от най-полезните храни. За разлика от орехите, в тях няма полезните омега-3 киселини, така че няма нищо, което да ни дават пъстъците. И от гледна точка на една разширяване на алергията е по-добре те да бъдат избягвани. В съвременният свят човечеството все повече се ориентира към здравословен начин на живот, което включва, разбира се, и здравословният начин на хранене. И в този смисъл е важно наистина да подбираме храни, които не само са ни вкусни, но които имат някаква стойност за нашия организъм, които ни правят по-витални, по-жизнени, които намаляват риска от заболявания и които правят всъщност протичането на едно заболяване много по-леко. И ако имаме сигурни данни, че това е така, а проучвания има и е доказано, че здравословното хранене влияе върху тежестта на всички хронични заболявания и особено на бронхиалната астма, то със сигурност трябва да бъдем на режим, който е здравословен и да изключим храни, от които нямаме полза, които биха могли да ни алергизират, които биха могли да доведат до покачване на килограмите и оттам до влошаване на астмата, която ако е била лека, но ние качиме 10 кг в рамките на една година, със сигурност астмата ще започне да протича по-тежко. Така че нека хората, които имат хронични заболявания, хората, които имат алергии, хората, които имат астма, се погрижат за това хранителният им режим да бъде здравословен, да приемат неща, които работят и които ще намалят тежестта на заболяването. Благодаря!